Представи си за момент какво би било усещането да опитомиш светлината. Да я ловиш, да я канализираш, да я съхраниш и да я използваш като енергия за по-устойчиво и по-ефективно бъдеще. Ние в Санотех правим именно това. Защото вярваме, че бъдещето на света, в който живеем, е наша обща съвместна отговорност. Че за да разполагаме с това бъдеще, сме длъжни да го изградим. С повече от 580 соларни електроцентрали по цял свят и екип от над 2000 души, разпределени в централния ни офис в София, в Мюнхен, Германия и по проекти по света, ние полагаме всекидневни усилия, за да гарантираме трайно, устойчиво и енергийно ефективно утре. Какво е нужно, за да работиш за Санотех? На първо място да споделяш ценностите ни. Отговорност, надеждност, ефективност. Именно върху тях е изградена силната ни фирмена култура с конкурентно възнаграждение, с добри условия на труд, с насърчаваща работна среда и с фокус върху взаимната подкрепа с цел изграждане на свят с нулеви въглеродни емисии. И най-важното, ние в Санотех възприемаме колегите ни като ценен човешки капитал, като самишленици. Самишленици за изграждането на по-чистия, по-устойчив и по-добър смело нов свят. Това е нашият ангажимент към него. Ако си готов да опитомиш светлината, бъди наш самишленик. Санотех. Отключваме силата на утрешния ден. Заедно.